съм Ultimate TV и днес ще правя кандидатура за Gamers World. Като при мен е газарчето. Оста боксери. Така, аз мисля, мисля да го спра и като направя къщата ще продължа клипа. Окей, ай. И сега ще отидем в къщичката ми. Тя е малка, но е баш голяма. Ето е там. Тук. Вижда се знамето. Пешо, какво прави там, бе? Към е това, фермата. Сега ще ви покажа отвътре. Ето. Тук. Чест. Наковалня. Легло. Чест. Чест. Тук ми е кошчето за буклук. Твърлям и отдолу е лавата. Тук ми е enchanting table. Друго някакво. Да е изцяло как изглежда. Сега ще покажа. Ето я. Малко е тъпано. Какво се прави? Криза. Добре, това е. Надявам се да съм приет.